Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Вчера министър-председателят Борисов, който явно не можеше да понесе това, че президентът Румен Радев привлича вниманието и симпатиите, може би, при поклонението на шипка. Та затова Борисов реагира от джипката с сценка, с библейски мотиви, давайки сакото си на работник по вечно строящата се автомагистрала Хемус. Естественият коментар в социалните мрежи беше защо Борисов дарява старо сако, а не от чекмеджето на нощното си шкафче или всъщност го пълни. Всъщност днес дойде уточнението, че въпросният работник всъщност не е никакъв работник, а е общински съветник на ГЕРБ от Суворово, Варненско. А иначе, утре започва предизборната кампания, която ще покаже доколко 60-70% подкрепа на протестите срещу Борисов и Гешев ще се отразят в изборните проценти, или пропагандата, конформизмът и организацията на вота, специалната организация на вота, ще победят недоволството. Какво показват имената в листите за парламент? Защо Пеевски и Менда Стоянова отпадат от депутатската надпревара? Защо има разочаровани от листите? Защо има изненадващо комични номинации? Какви са сценариите за след 4 април? Каква е истината зад въпросните популистки обиколки с джипката, които, впрочем, възхитиха Любен Дилов син в интервю за Клуб Зет? Например, ще говорим каква е истината зад обиколката с джипката в Брестовица, господин Андреев. Обаче, как ви се струва тази история с сакото? Това е изява на един човек, който играе ролята на човек от народа, мъчи да се представя като човек от народа, но забелязахте ли какво стана след като му човек си обляка този общинския съветник, след като си облече сакото? Не, Борисов му привърка джобовете. Най-вероятно е търсил да не би някое кюлче да е забравил. Защото това е нормално за популистите. Това е нормално за диктаторски режими в Южна Америка. Там, знаете, известни мафиоти, които са боготворени от народа. Обаче факта е, че вече 30 секунди говорим за това. Факт е, да. Нали? Мой гост е Методи Андреев от групата За натиск, в която е заедно с Петър Славов и Мартин Димитров. Първият въпрос, който ще му задам, е какво е неговото мнение, защо Пеевски не е в листите, и ще ви прочета какво казва колегата Иван Бакалов от Електронен вестник, независимия Електронен вестник, защо Влади Горанов, както го наричате вие, и Менда Стоянова също не са в листите на ГЕРБ. Вчера не беше добър ден за властта в София. Първо, въпреки усилията на евродепутата Александър Йорданов, другите евродепутати от Европейската народна партия, та те предупредиха колегите си на Орбан от Европейската народна партия какво ще им се случи, и хората на Орбан предпочетоха да напуснат сами групата в Европарламента. А иначе, унижението за властта в София дойде от европейската прокурорка Лаура Кьовеши. Единствено на България Кьовеши върна 7 от 10-те предложени европейски прокурори. Както казва говорителят на Кьовеши, напълно откровенно, не стават за това, което се очаква от тях в Европа. За българските условия може и да са търпими. Това показва системен проблем. Българската прокуратура, работеща по съветска организация, призната от Венецианската комисия, та българската прокуратура очевидно е несъвместима с европейската. И това, впрочем, не знам дали вчера го казах, това беше доказано от делото за кражбите по европрограмата САПАРТ, където германските осъдени граждани бяха осъдени и изтърпяха наказанието си, а в България делото се влачеше години и завърши поради давност. А иначе, за всичко това ще говоря пряко с доцент Христо Христев. Той е преподавател по право на Европейския съюз в Софийския университет Свети Климент Охридски. Добър вечер, доцент Христев, и благодаря, че сте с нас. След секунди ще се чуем по темата.
Явно е, че кризата на отношенията между България и Македония, криза, която София предизвика с ветото си върху европредседателния процес на Скопие, тази криза няма да бъде преодоляна до изборите. Ако има някой, който да е най-близо в пряк и преносен смисъл до този междудържавен проблем, то това са хората в Благоевградско. Затова днес ви предлагам поглед оттам. Как хората, господин Митев, в Пиринска Македония гледат на това влошаване на отношенията между България и Северна Македония? Считаме, че е абсолютно ненужно. Нашите политици, политиците на България, политиците на Македония поставяха ситуация, в която да избираме нашите дедовци или техните дедовци. Ясно какъв е резултата за всяка страна, всеки избира своите дедовци. И пред историята, която е наша. Лошото е, че от ситуация, която не постави нашето правителство, е какъвто и ход да бяха предприели, ние губихме. А това е най-лошото. Ние предизвихме ситуация за приемането на Македония и накрая ние казахме не. Мой гост е Спас Митев, бизнесмен от Благоевград. Ще говорим и за пропуснатите бизнес възможности. Бизнес възможности, от които, примерно, Гърция от много време се възползва и сега продължава, може би и за сметка на България. Две думи за времето сега. Стани защитник на честните и свободни избори. Национална кампания Ти броиш. Търсим теб. Запиши се днес. 17% отстъпка за Kia Ceed. Точно от това имах нужда. Впечатляващ дизайн, хибридни технологии, мощни двигатели, богато оборудване. Сега семейство Kia Ceed с гарантирана отстъпка от 17%. Без ограничения в наличностите. All you need is Ceed. Две думи за времето на фона на кадри на живо от Стара Прага. С поздрав към всички, които гледате денят на живо или на запис в чужбина. Да кажа, че България през нощта ще бъде ясно и в повечето райони почти тихо. Сутринта на отделни места в равнините и котловините ще има краткотрайна мъгла. Минимални температури тази нощ между минус 2 и 3 в източните райони малко по-високи. Утре ще бъде слънчево, постепенно през деня облачността средна и висока ще се увеличава. Вечерта, утре вечер от запад ще се вплътнява облачността и ще се снижава, както казват синоптиците. Все още обаче ненормално топло с максимални температури между 16 и 21 градуса. Стани защитник на честните и свободни избори. Национална кампания Ти броиш. Търсим теб. Запиши се днес. 17% отстъпка за Kia Ceed. Точно от това имах нужда. Впечатляващ дизайн, хибридни технологии, мощни двигатели, богато оборудване. Сега семейство Kia Ceed с гарантирана отстъпка от 17%. Без ограничения в наличностите. All you need is Ceed. Ето сега и за секунди какво е състоянието на чистотата на въздуха в София на живо от сайта airsofia.info. Само да кажа, че вчера имаше проблем с чистотата на въздуха в някои западноевропейски градове. И какво направиха там? Веднага въведоха така наречените ограничения на ековинетките и намалиха скоростта за движение, което се отразява благоприятно на състоянието на чистотата на въздуха. В София, за съжаление, когато общината реагира, казва, че ще има проверки и моли хората да не карат колите си, което е много съмнително като ефект.